Oh shit, oh take, pray them niggas go away. Oh we sell the clowns around it look like circus show. Like this is not the album either, these are just a dope. Здравейте, всички, аз съм Крис GameBG и беше в един клип, който ще е като челендж. Та ще играем с Foxy Boy, долу в описанието има линк за канала му, може да се абонирате. Така. В този дек, т.е. ще правим мъжки също женски дек. Та в момента тук виждате само мъже. Тоест мъжки карти. И за Боже не съм много сигурен, би трябвало той да е гоблин, който се води мъж, нали. Па другите карти са си мъже. Имам и два спела, така че да. Той сега в момента ще е с женския дек, така че ще му пратиме едно в едно и ще играеме едно в едно. Така. Абонирайте долу, абонирайте за канала му като цяло. И за моя канал също така се абонирайте. Надявам се този клип да събере 10 милиона лайка. Не, базика се разресе. 10 лайка да събере, ще е много яко. И така. Дама му... Упс, така. Сплит и арчерки. Нека пустим един найт. Така. Сега. Ще спра звука на играта, защото по-добре ще е според мен. Така, пускаме Уизарда. Уизарда тук ще помогне доста. След това пускаме един саппорт, един Giant. След това пускаме един саппорт Електро. И сега не знам какво ще прави. О, Валкирия, верно, че имаше Валкирия. Обаче... две Валкирии. Добре, ще пуснем Боулер. Боулер. Да, набихме му демидж. Усещате някакъв лак заради мене. В момента аз усещам лак. Но на клипа може да ни лагва. Лагва. Така. Лошото е, че боулера не прави нищо на пеката. Но пък мисля, че пак ще така спреме. Добре, няма да я спреме с това. Така, трябва да... Не! Ма чакай бе, защо удар кулата, бе? Шит, тук много тъпо го изиграх. Това не е хич хубаво в момента. Пускаме Fireball, Tanks и Wellplay, че му дам и аз на него. Тук боулера, ако си фали това, окей. Ако си фали това, добре. Пускаме Електро. За сега водиме с този мъжки дек, може да се каже. Така, сега. Wellplay. Естествено Wellplay, че как без Wellplay. Пускаме боулера. Мисля, че ще мършне спека, да. Просто бях почти на 100% убеден. Тук пускаме найта, колкото да го разсееме. Найта е доста издръжлива карта. Тук се защитаваме мега добре. Тук в момента имаме доста голям пуш, ще направим. Приготвяме си Fireball, две Валкирии, никакъв шанс нямат. Не, тук мисля, че вече играта стана good game. Два боулера, олеле. Те просто пуска... Да, това ще е 3 краун победа, според мене. Не, няма да е 3 краун, защото няма да има време. Не, ще има време, ще го биеме на 3 краун. GG и Wellplay, така. Виждаме, че мъжкият дек в момента проработи. Така че, да. GG, добре. В момента това е Friendly Battle и е челендж, така че, да. Питаме се да видим кой дек е по-добър. Ще се върна отново, когато започнем, когато направя и женския дек. Ето продължаваме с битката. Той е плачка, не знам защо. Така. Хок, добре, пускам пеката. Штойнг, така. Добре, за сега сме го едно найс. Той нека пуснем една саппорт карта. О, добре, найс. Да, верно, че той имаше електро. Но ако аз го фаерболна, той дали ще има шанс? Той едва ли има скелетна. Добре, окей. Тук той иска би много елексир. Пеката тук, виждате какво прави. Но няма да хитне за жалост, но мускитарката наби доста демидж. Това не го оспорвам въобще. Така, кулата е почти долу. Защитаване се. Да, той казва good game, не знам защо. Така, една Валкирия.
Добре, сега се получава доста добре. Мога пуснем пека. Тоест малка пека. Той е пускал Wizard, което не е хубаво за нас. Обаче един Арчер оцелява и това е много зле за него, защото ще убие Wizard-а. Започваме с една пека отзад. Да видим какво ще стане. Има Witch за саппорт, също така той ще пусне Барбериан. Почти на 100% съм сигурен. Затова пускаме Witch. След това пускаме Мускетар. Оу! Той направи така, тук малко по-различна тактика. Не, че ще помогне кой знае колко. Даже въобще. Пускаме пека. Като цяло... Аз съм... Мисля, че и тук ще победа, защото... Просто е по-слаба арена. Горе да ми ще се получи добър епизод. Тоест това предизвикателство, така че... Бавам good game, да, просто го победих. Да. Това ще е от епизода, малко по-кратче как стана, но просто такова беше. Да. Получи гледахте отново клипа. Долу в описанието са ще е Facebook страницата. Не Facebook страницата. Ще е самия канал на Foxy Boy. Та може да се абонирате с него и да, ще си в следващия клип. Чао, чао!